Здравейте! Днес ще разгледаме този уред против акари Jigo S300 Pro. Уникален уред, който е наистина голям помощник у дома. Ще започнем с отварянето на кутията. Сега ще ги подредя на масата и ще ги разгледаме. Ето това е излезна от кутията. Това е самият уред. Тук имаме два резервни филтъра. След малко ще ви покажа къде се монтират. Книжка с указания и една чистица за почистване. Сега да разгледаме уреда и да видим всички подробности. Има си дълъг кабел, току-що го измерих 4,60, което е наистина голям плюс. Ето тук има един бутон, който се натиска и щрака. И ето така излиза контейнерът. Самия контейнер се отваря по този начин. Ето тук е мястото, където се слага филтъра. Хубаво е да се измие периодично и да се изчака да изсъхне напълно. Както казах в началото на видеото, има два броя резервни филтъра. От този филтър има също два броя резервни. Периодично могат да се сменят. Контейнерът се монтира пак с натискане на този бутон. От долната страна изглежда по този начин. Тук има една UV лампа. Това е ултразвука, което помага при унищожаване на акарите. Има си две колелца, а тази четка тук се маха и може да се измие. Нужна ни е една отверка, за да го отворим. И излиза с дърпане. Ето по този начин. Това, което не ми хареса като цяло в този уред, е само ето тази част, където тази четка се захваща с ремък. Ето това. И монтирането му е една идея по-трудно. Първо се вкарва ето тази част. И след това се натиска тук. В началото ще ви е по-трудно. Аз опитах няколко пъти. И сега ми е по-лесно. Сега ще включа уреда, за да видим как работи. Сега нека да го пробваме на мека мебел и да видим колко прах ще събере. Минах целият диван, без много да се старая, и сега ще ви покажа какъв прах събра. Чукнете палец нагоре и се абонирайте за канала. Линкове за продажба ще намерите в описанието на клипа.